Край едно езеро живеел лебед, който плува всеки ден от един край на езерото до другия край, където си почивал и се срещал със своя приятел, огромен скорпион, на когото му разказвал колко прекрасно е от другата страна на езерото. За плен от неговите истории, скорпионът веднъж го помолил да го прекара от другия край на езерото, за да види наистина тази красота, за която му говорил. Лебедът всъщност се съгласил и качил скорпиона върху гърба си. Още докато се качвал, скорпионът ожилил лебедът и тогава лебедът се обърнал и го попитал: аз исках да ти помогна, а ти ме ожили. Защо го направи? Тогава скорпионът отговорил: моята природа е да жиля, а твоята е да помагаш. Какъв е изводът? Изводът е, че по-добре да помислиме с хората, с които сме обкръжени, дали ни дават тази ценност и дали наистина са ни приятели и дали не е по-добре да ги променим. Много по-лесно е да променим нашето обкръжение, отколкото да се опитваме да променим самото обкръжение, което е в момента покрай нас. Това е от мен. Пожелавам ви прекрасен ден. Ако историята ти била полезна, последвай ме за още истории. До скоро!